Здравейте! Вие сте с рубриката на Рацио «Няма глупави въпроси». Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Днешният въпрос е от Михаела. Вярно ли, че използваме едва 10% от мозъка си и откъде идва това твърдение? На въпроса ще отговори доктор Никола Кереков, молекулярен биолог и специалист по имунология с интереси в много сфери на биологията и естествените науки. Здравейте от мен! 10% казвате? Много странно, защо толкова кръгло? Защо не 9 или 8,5? Но трябва да бъдем откровени, че всеки на някакъв етап от живота си се е сблъсквал с това твърдение. Например, едно изследване, направено през сравнително наскоро, през 2013 година в щатите, показва, че цели 65% от анкетираните хора вярват, че човек наистина използва едва 10% от мозъка си. И някъде в това, в културните ни разбирания, се крие концепцията, че в останалите 90% има някакъв скрит, неизползван потенциал на мозъка, който може буквално да изстреля интелигентността ни в космоса. Отключването на този потенциал, например, понякога, според някои твърдения, се свързва с добиването на различни паранормални способности, като четене на мисли, телекинеза и изобщо абсолютен безграничен потенциал. Сега, трябва да кажем, че това е докарано до съвършенство в различна литературата, в различни фантастични разкази и в различни филми, където също е силно застъпено. Като, например, ето тук ще ви покажа, това е може би най-известният представител на тези произведения на филмовото изкуство, Луси, филм на Люк Бесон от 2014 година, който си играе точно с тази идея и твърди, целият сюжет на филма се върти около това, че наистина ние използваме само 10% от мозъка си и поемането на някакъв таен медикамент реално може да активира неизползвания потенциал на мозъка ни и всъщност протагонистката във филма добива особени свръхчовешки сили следствие на това. Добре, аз имам един въпрос към вас, не знам дали само при вас е така, но всъщност моят мозък е доста бесен от тази концепция. Нека да го попитаме какво би казал за това. Кюлки се! Аз се спачкал от работа, ти ще ми кажеш, че 10% ползвам. Ще счупа, ей! Ще смачкам, ще докарам депресия, ей! Опа! Това беше май моя мозък, който не беше никак доволен от подобни твърдения. Надявам се, че и вашите мозъци биха реагирали по този начин. И трябва да кажем наистина, че това по същество е един мит. Но нека да започнем да го разгадаваме от малко по-далече. Например, да го убием още сега. Трябва да кажем, че нашия мозък не е просто един мозък. Той е съставен от няколко отделни мозъка, които чисто еволюционно са се наслагвали като структури една върху друга или една до друга. Ето, например, искам да ви покажа как изглежда горе-долу структурата на нашия мозък. И виждате, че освен тази горна част, с която така се гордеем ние, това, което виждате в синьо на вашите екрани, имаме и допълнителна част от мозъка, която се нарича мозъчен ствол. Това е тази част, която виждате в сърцевината, в средната част на мозъка, не това червеното. Мозъчният ствол, реалната му функция е да контролира автоматични физиологични функции и процеси, свързани с жизнено важни наши функции, като например храносмиване, дишане, биене на сърцето и други, като той практически трябва да е постоянно активен, в противен случай просто бихме умряли.
той съставлява, както казах, едва 2,7% от мозъка. Но освен него има един друга част от мозъка, която ви казах, тази червената част в задната част на мозъка, тя се нарича малкия мозък, малък мозък. Тя съставлява около 10% от мозъка ни и отговаря за координацията и прецизността на двигателните ни функции. Тя отново е по-скоро автоматична, отколкото волева. Така че до тук тези две неща, ако не работят, ние няма може да функционираме въобще. И ето, че тук убихме мита, мигновено оказа се, че 13% от мозъка ни, така да се каже, работят непрекъснато и си вършат работата. Но нека да продължим мита от тук, да го разгледаме, да кажем просто, че най-вероятно хората са имали предвид, че 10% от мозъчната кора са тези, които работят за сметка на останалите 90, които почиват. Сега, не се знае откъде идва точно този мит, но се предполага, че неговото начало е дадено от статия през далечната 1907 година в тогавашното списание Science от психолога и учен Уилям Джеймс, който смята, че учените използват само част от мозъчните си ресурси. Той не споменава изрично колко, но вероятно 10% са нещо, което хората по-лесно помнят и не се знае точно откъде е тръгнал. Разкриването на повече детайли за мозъчната анатомия и за структурата на мозъка, за това, че той е съставен от неврони и поддържащи друг вид клетки, води до установяването на факта, че всъщност невроните, изчислителната техника в мозъка ни, съставляват едва 10% от мозъчната тъкан. Това може би е една от причините, един от източниците на този мит, но не се знае. Още през 30-те години всъщност възникват тези self-help книги и произведения, които са така модерни в днешно време, и те го повтарят, подхващат този мит и го повтарят буквално до втръсване. Авторът фантаст, например, Джон Кембъл, през 1932 година в свой разказ заявява, че никой човек на планетата не е използвал над половината от мозъчния си потенциал в нито един момент. През 1970 година, родения в България, забележете, психолог Георги Лозанов въвежда обучителният метод сугестопедия, смятайки, че хората използват едва 5 до 10% от менталния си капацитет и различни влияния върху тях могат да им позволят те да отключат допълнителния си потенциал. Сега, първите тестове, които са направени с помощта на различни уреди, установяват действителност нещо подобно, там някъде, около 10% активност. Но тогава трябва да кажем, че уредите не са били толкова добри, не са имали достатъчно добра разделителна способност и големия проблем, разбира се, е, че учените вече са били до някаква степен предразположени да вярват в този мит. Сегашните тестове, които са с много по-добра разделителна способност обаче, показват, че при различните задачи активността на мозъка ни рядко спада под 30-35%, като в случая е използван само един единствен метод. Но ето, че пак се появяват някакви проценти. 35% в случая. Това какво би ни говорило, че всъщност 65% от мозъка ни през това време не работи? Не, напротив. Това, което установява тези методи, е, че 35% от мозъка ни при изпълнението на тази задача са по-активни от останалата част от мозъка ни, но активността в останалите центрове продължава, просто тя е с снижен интензитет. При изпълнение на друга задача, други центрове, други 35, 40, 50, 70, няма значение в зависимост от различните задачи, други 35 или колкото там процента ще бъдат активни, за да може да изпълнят тази задача. И отново, ако се върнем на същата задача, отново ще видим същите тези проценти от мозъка ни да работят. Сигурно си мислите, че докато не правите нищо, мозъкът ви не работи или някакси не е активен или минава в някакъв спестовен режим, в който много малка част от него е активна. Но не това е истината. Последните измервания установяват, че точно докато си мислим, че сме най-слабо активни, докато не правим нищо, например гледаме разсеяно през прозореца, всъщност огромна част от мозъка ни е активна. Това са едни специфични центрове от мозъка, които се наричат Default Network, която част на мозъка, според
модерните представи на неврофизиологията, изпълнява важна роля в предварителната обработка на добитата информация при предишните цикли, работните цикли на мозъка. Тоест, мозъка ни изчаква ние да го освободим от задачата, която в момента е направена, за да извърши допълнителни анализи и за да я дообработи по-добре. Ако използваме 10% от мозъка си, пораженията в другите части на мозъка не биха били проблем, нали така? Ако знаем кои са тези 10%, откъсването на парче от останалите 90% не би трябвало да е проблем. Да, но оказва се, че на практика в мозъка почти няма зони, чието поразяване да мине без никакъв ефект. Малки поражения в някои места пък може да имат огромни последствия, някои ключови, важни за нашето съществуване места, като например, както ви казах, мозъчния ствол, свързан с поддръжката на жизненоважните ни функции. Само в ситуация на мозъчна травма, част от мозъчната тъкан наистина престава да бъде активна. Трябва да споменем факта, освен всичко, той е много важен, е, че мозъка използва 20% от енергията на тялото ни, докато неговата тежест е в рамките на 2% от неговата маса. Това означава, че мозъкът ни е най-енергоемката тъкан в организма ни. Следователно, неговото функциониране трябва да е много добре регулирано. Това, което се случва в мозъка, е, че в него се извършва така наречената компартментализация. Иначе казано, отделни зони отговарят за изпълнението на различни функции. И в зависимост от това какво вършим в момента, определени зони биват активни, докато другите зони са по-малко активни или са неактивни. Това позволява на мозъка да работи абсолютно ефективно, да използва ефективно наличните ресурси, защото в противен случай, ако се налагаше мозъка да работи изцяло, това би буквално отнело всичките ни хранителни ресурси. Съответно, ако отново се върнем на мита и предположим, че наистина само 10% от мозъка ни работят, какво би значило това пък за еволюцията? Ами еволюцията, тя не харесва структури, които не изпълняват никаква функция. Обикновено това води до тяхното закърняване и отхвърляне в процеса на еволюцията. Еволюцията практически би вървяла по посока на намаляване на обема на мозъка, така че да останат само тези 10%, които истински работят. Но не това е, което наблюдаваме в еволюцията на човек. Напротив, размера на мозъка и неговата сложност се увеличават с отдалечаването на човешките, на Homo sapiens от приматите, с които най-често се сравняваме нашите роднини. Другият проблем от чисто еволюционна гледна точка е, че големия мозък представлява, нали, голяма плюс за нас, но е свързан и с редица недостатъци. Например, факта, че човешките деца се раждат доста по-трудно, тъй като главата им трябва да е достатъчно голяма, за да побере големия мозък. Така се създават известни рискове детето да умре по време на раждане. Ако имахме нужда само от 10% от мозъка си, еволюцията би вървяла наистина по посока на намаляване не просто на мозъка, ми и на черепа, така че децата да се раждат по-лесно и без никакъв риск нито за майката, нито за детето. Но не това. Наблюдаваме отново. Трябва да се върнем отново на тази компартментализация. Тя е много важна, тъй като това позволява на мозъка, освен това, да се концентрира. Тъй като предаването на множество импулси вътре в мозъка едновременно може да доведе до смущаване на едни функции за сметка на други. Иначе казано, шума от предаването на едни импулси може да заглуши предаването на други или да повлияе на тяхната точност. Поради това мозъка работи като един менеджер, който много умело разпределя различните задачи в различните центрове, които са достатъчно добри в изпълняването на тези задачи. Иначе казано, ние не просто не ползваме 10% от мозъка си, ние ползваме 100% от мозъка си. Ние не ползваме тези 100% от мозъка си едновременно, поради една единствена причина, и това е спестяване на ресурси и точност при предаването на тези импулси. Но
по същество, ние наистина, наистина се нуждаем от целия си мозък, в него няма нищо излишно, затова не дейте да обиждате вашия мозък, не дейте да го ядосвате, както се опитах аз да направя с моя, сега твърдейки нещо подобно. Той си работи чудесно и по този начин. Просто гледайте да впрегнете неговите изчислителни и анализационни механизми в нещо смислено. От вас зависи за какво ще използвате мозъка си. Ползвайте го разумно. Очакваме вашите въпроси. Линковете са в описанието. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube RATIO.BG. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon на patreon.com/RATIO.BG. И не забравяйте, няма глупави въпроси.